Защо съм следил? Не знам, аз това го бях бостал. Дали му кажеш, че го си? Ой, перас. Чукам баща ти на задна прачка. Какво направи, бе? Гледаш са, гледай. Направи се инвизибъл. Добре. Извади нож. Чай само да извадя ножа. Инвизибъл! Гледаш са! Направи се инвизибъл. Лев на гейма. Дай се отказа! Той като видя, че сме мафиоти и се откачва се. Колко човека са тук, бе? Ело бързо! Застреляй го! Звъни. Какво правите, бе? Дигай ръцете. Колега, идвай да... Много ли стреляш, бе? Ела да прибием тя деца на трава. Къде са? Дигайте ръцете, бе. Убиха ма. План шотнаха ма. Дали, бе, брат? Опа. Айде, честито. Давай тук да ги ардим. Закнеши го! Какво правиш, бе, мой? Махни Слеза оръжието. от колата. Махни оръжието. Good boy. Да, Братле, той е имаш лесно. 5 секунди да лехнеш или ще умреш, ще бъдеш изджобен. Не. Братле! Босаха един в болницата. Братле, Да. има някакъв умрял в туалетните. Много си красива. Къде бе? Е, тук натам някъде. A few minutes later. Е, тук в женската туалетна. Да. Так му кът за тебе. Чакай. Спокойно, брат. И сега тук чакаш от мен да ревайвни. Всичко е окей. Хайде. Трябва да свърша една работа. Ох. От кога чакам. Ох, О, колега! майко. Чакай, колега. Най-накрая. И аз трябва да свърша на работа. Оф, айде свърши. Айде, трябва. Кой на кота? Аре, бе. Кой на кота е? Котънце. Е, тук. Не, бе. Тук ли? Той е лепнал. Къде? Не, бе, няма го никъде, бе. Ето го. Батко, мерси. Тинев, ето. Мабустато. Какво съм направил? Трябва да се Чао, прегера, чао, трябва да се прегера. Вика, чао. Например, Чао. Къде отиваш, бе? бързо! Той избяга. Защо не си свършихте работата както Че трябва, с бе? моята кола избягах. Той беше боленчки, али за мешки проблеми, му е прави на хората. О, чакай, аз съм Господ, сейра. И само нарушават правилата те с малките, бе. Дирай да вършете работата. О! Що падаш, бе? Отидете да го прегледате, моля ви, господи. Да. Има проблеми с мозъка, бяха пикали на него. Да. Моля ви, Целия прегледайте смърди. го. Да. Целия смърди на урина. Ма не мене. Не, бе, не него е. Добре, ще му извърша един преглед на мозъка. Добре. А не искам да гледаме. Аха, ясно.
Колега, бързо, застреляй го, бързо, Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Застреляй го, давай. Перфектно. Майко, Ела, това вече. сега ще ви кажа къде го прегледате. Май ще му трябва повече операция от очакване. Турска операция. Това го прегледайте, вижте му мозъка, вижте трецета. Напред, че му една турска индийска операция. Малко е надупчен, ама нищо му няма. Да, и пикняна от щима. Аре, доктора, правите нещо. Да, господин, успя. Господин. Аре, доктора. Господин, ти очевата, нищо не взеш. Чакайте, че му там. Голяма операция, чакайте. Аха, на земята му правиш операцията. Да. Поне едно лекари му са. Глей, крака му минава през стола. Така че направи, господин медик. Ей, сега ви към шефа. Ай, вие не ставате за медик, бе. Ай, чао. Абе, кой ми да пари банката? Добре, бе. Ама дай назад. Абе, имаше някакъв тригър за Да, клюби да. сървъри. Да. Добре. Свиркам на 3, да не свиркам на 3 трилиона, знаеш. Добре. Не знам. Какво стана, бе? То спадна от колата. Има двама вина по две. Къде, бе, бе? Спре, брат, Какво? Слез за малко. Сезон. Кажи, Слез за малко. кажи. Кажи, бе. Защо си бусташ колата? Как си булствам колата, добре? Брат, моля се. Обясни ми как си булствам колата. И видя ли как някой ме изкарва от колата? Да, бе, и мене. Бил майката, брат. Айде, да не го правим пак, ама... Брат, на мене ми са... са пукат гумите през 2 минути. Брат, не знам, а на мене по някакъв начин... Дедо, поздрави за клипчето. Дедо, Какво клипче, бе, брат? поздрави за клипчето, аз наистина много те гледам. Ебала. Какво клипче, бе, наистина. брат? Ебала за палка на дед тролище с мотмени, брат. Ма това той ли, бе? Ебала, брат. Ама Ева, брат. това тедо ли? Аз познам един друг тедо. А какви тедо цял? Вивали сте добре, бе. Абе, ти мот минута, бе, брат. Да, бе, На мен ми са пукат гумите през 2 минути, аз не мога да си карам приятел, колата, бе. Брат, И аз много те гледам, брат, и аз много те гледам. Тедо, Ей, ела в любимец Дискорда. се. Нищо съм чувам, бе, брат. Ела в Дискорда. Тедо. Кажи, Ебала, бе. брат. Наистина много яки клипчета правиш в балкана. Какви клипчета, бе, брат? Так, хиче, сега скидаш ли са канала, големира? Аре, пусни го. Не бе, осети рота. Ела в Дискорда. Да караме на мен не яко, За ко? бе. Да поговорим. За. Да идем писи чек. За. Писи чек. Ма защо? А, на мене може да го правите Записичек. колата. Ама защо? Така, да те видя как си. Причина ми кажи. Да те видя как си. Не искам да ме гледаш как съм. Да ти чекна малко компютърчето. Да видим колко е хубав. Джулия, ти да си якъв, как ти Хубав е, не се притесни. Ето го, моето приятелче, така. Колега е памчето, така. Лицеви Добре. опори може да прави. Моля? Лицеви опори може да прави. Мисля, че да, но чай. 30 лицеви опори и печелиш. Ма не знам как е мото е там. Кое не знаеш как? Мото. Какъв е молда? Добре бе, Тедо, може ли тъй сега, бе, брат? Как бе, брат? Не, Тедо сега. Аз знам кой стане. Кой Ще ще стане? направя 30 лицеви и накрая ще ми вземете парите. Няма бе, спокойно бе. Взимай. В момента е 6 ме, брат. Аре, брат. Не, спокойно ще Стой бе, изкараш, брат, пари му е стой бе. повече, спокойно. Стой бе. Бах ти глупака. Какво става, брат? Кажи. Искаш ли пари? Да, искам пари. Ама трябва да направиш нещо за тези пари. Добре, какво трябва да направя? 20 лицеви, за 20 милиона.
20 лицеви за 20 милиона. Да, бе. Да. Едно. Чакай. Чакай, бе, Три, чакай. четири. Аре, махай се от тук, бе. Мани се, бе, ще и бъв тъпия мъдър. Давай, дай факт. Едно. 2, 3, 4, 5, 6. Мало си тежък, бе. 7. Давай. Мамо, много тежко. От 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. О, мамо мила, какво се случи тук? Давай още 20. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 28, 29, 30, 31, Абе, ти не можеш да броиш, бе, брат. Ти не можеш да броиш. 34, 35, 36, 37. О, добре. Това и тотем колко пъти го каза, бе, май. Аре, дайте малко пари. Коля, колко да му дам? Колко заслужава, кажа? Ами, 20 милиона. О, 20 милиона. Да, бе. Айде, дайте. Чакай. О, Еми, какво стана, бе? няма да получиш пари. Ай, стига, бе. Аре, чао. Това ли е модела? Това е крилце от KFC. Какъв модел, бе, брат? Това е крилцетския си. Нищо, бе. Ти чуеш ми, Чакай, дойдете бе. ли на клоня на Пак ски, ли? защото... Втори компютър ли имаш, бе? Геройчето, брат. Доре, втори компютър ли имаш да тролиш, бе, брат? Какъв втори компютър, бе? Брат, ти не си нормален. Влизаш да пускаш под менюта е с един и същи скин. Какво? Как те знае от теб? Не мога да намеря мода. Абе, брат, си не Пичо, някой ще ма... Ей, сега гледайте какво се случва. Идвам на Everyone и отдолу нагоре. Цък. Айде, честито на целия сървър. Айде, честито. Всички опции до една, докато не ми крачне играта, е готово. Няма никакъв проблем. Оп, айде, крашна.